бе даден старта на финал А в дисциплината едноместен каяк за девойките от 23 години в дистанцията 500 метра. Най-добро междинно време в момента за австралийската състезателка, следвана от унгарската представителка, и на трета позиция е тази на Дания. Best split time for Australia, followed by Hungary and Uzbekistan. Барбара Бетлачова с доста сериозен финален спринт, и това е нашата нова световна шампионка. Нека обаче изчакаме и официалните резултати. Таблото с резултати сочи, че Кели Харлан от Австралия всъщност е победителката в този финал, следвана от Естер Рендеши от Унгария. Но нека всичко да стане официално. На трета позиция към момент е узбекската състезателка Арина Танатмишева. В очакване сме на официалните резултати.